Познавате ме, виждате как работя. Имаме ясен план и цели да развиваме София като добър за живеене град, даващ нови, реални възможности. Бъдещето на столицата ни е в развитието й като зелен град, с по-чист въздух и вода, с грижа за природата. Убедени в това, ние възстановихме 19 парка и засадихме над 900 декара гори. Преработваме екологично отпадъците в енергия в най-модерния завод на Балканите. Намаляваме трафика и вредните емисии с нов градски транспорт. Вече обновихме над 130 км от най-натоварените улици и булеварди. Продължаваме с ремонта на кварталните улици и тротуари, подменяме уличното осветление и облагородяваме пространствата около домовете ни. София трябва да продължи да се развива като удобен за придвижване град. С подкрепата на държавата и Европа разширихме метрото с нови 20 метростанции. Започваме строителството и на третата линия. Обновихме градския транспорт с над 220 нови автобуса, тролеи и трамваи. Свързваме повече от 200 км алеи в веломрежа. Развиваме нови пешеходни пространства. Изграждаме достъпна среда. Новите технологии дават нови възможности за всички. С интернет платформа ще улесним участието на гражданите в управлението. Развиваме видеонаблюдението на София, защото знаем колко важна е сигурността. Създаваме система за управление на трафика на 160 кръстовища. Бъдещето се изгражда сега. Убедени сме, че най-важните инвестиции са тези в образованието и децата ни. За тях осигурихме още 13 200 места в 80 нови детски градини. Построихме 3 училища. Обогатяваме възможностите за активен живот с нови спортни съоръжения. Грижата за най-слабите показва силата на една общност. Изградихме 16 центъра за деца с увреждания и без родители. Инвестираме в медицинска апаратура и осигуряваме грижи за възрастните хора. Гордеем се със свободния дух на столицата и подкрепяме творците, които го развиват. Създаваме сцени за изкуство на открито. Опазваме очарованието на историята на града ни. Възстановяваме стари сгради и разкриваме величието на древна Сердика. С вашето доверие променяме София. Да продължим заедно! Купуването и продаването на гласове е престъпление.